Google ще инвестира 900 милиона долара, за да помогне на икономиката на Италия да се възстанови от коронавирусната криза. Изпълнителният директор Сундар Пичай пише в социалните мрежи, че компанията обявява новия си проект Italian Digitale, който има за цел да ускори икономическото възстановяване на страната, като предлага серия от инструменти, обучение и партньорства в подкрепа на бизнеса и на търсещите работа. Компанията ще помогне на доставчици в Италия да работят в инфраструктура, поддържана от Google, и ще дигитализира над 700 000 малки и средни предприятия и физически лица. С възстановяването на дистанционните работни места, онлайн пазаруването и развлеченията на закрито, секторите на икономиката успяха да оцелеят, но рецесията повлия значително на малките предприятия. Проучване на New McKinsey съобщава, че 60 милиона работни места в Европа сега са под натиск. Huawei поиска отлагане на решението на Великобритания за 5G мрежата. Китайският телекомуникационен гигант иска среща с премиера Борис Джонсън, за да обсъдят забавяне на отстраняването на компанията от изграждането на 5G мрежата в страната. Решението на Великобритания да разреши на Huawei да играе ограничена роля в изграждането на мрежата на страната не е окончателно. Съединените щати обаче продължават да налагат санкции на китайския гигант. Huawei се стреми да забави премахването и от списъка с телекоми до парламентарните избори през юни 2025 година. Компанията очаква новото правителство да отмени решението за нейното отстраняване. В замяна на това, Huawei ще поддържа оборудването си в Великобритания, което се използва в 2G, 3G и 4G мрежите. Toyota възобновява производството си в целия свят. Фабриката на японската компания в Венецуела беше последната, в която дейността беше спряна заради коронавируса. Компанията произведе около 5 милиона и 600 хиляди превозни средства през 2019 година. Прогнозите на Toyota са, че глобалното търсене на коли започва да се възобновява, а след това ще се увеличи и производството. През април задграничната продукция на Toyota се понижи с над 66%, но през следващия месец компанията отбеляза леко възстановяване и спад от 53%. Volkswagen отваря завод само за електромобили. Германският гигант ще спре производството на коли с двигатели с вътрешно горене в завода си в град Емден, Германия. Това трябва да стане до края на тази година, като те ще бъдат заменени с електрически автомобили. В новия завод ще бъдат инвестирани 1 милиард евро. А до средата на 2022 година трябва да излязат и първите електромобили от базата. Когато достигне пълен капацитет, заводът ще произвежда 300 000 коли годишно. Планът на Volkswagen е да пусне в експлоатация поне 20 напълно електрически модела до 2025 година. Целта на гиганта е след 2026 година да не произвежда автомобили с двигатели с вътрешно горене. За да постигне това, компанията ще инвестира 11 милиарда евро в оборудването на вече съществуващите си заводи, както и в обучение за служителите си. Дисниленд във Флорида отвори отново след 4-месечна пауза заради COVID-19. Това е най-посещаваният тематичен парк от всички в света. Ограничен брой гости посетиха Magic Kingdom и Animal Kingdom с множество мерки за безопасност. Гостите и служителите носеха маски, измервана беше температурата им и спазваха социална дистанция от 1,5 метра. Преградите от плексиглас и наземните маркировки показват на хората къде трябва да стоят и къде да се редят на опашка за дадена атракция. От Дисни заявяват, че също има и група служители, костюмирани като супергероите от Невероятните, за да подтикват посетителите да спазват противоепидемичните мерки. Компанията спира паради, фойерверки и близки срещи с Мики Маус, Пепеляшка и други герои, които образуват тълпи от хора. Все пак много фенове и служители нямаха търпение Disney World да отвори врати. В тематичния парк във Флорида работят 77 000 души. Губернаторът одобри плановете за възобновяване на Disney World в края на май, преди сегашния скок на заразени в щата.